Здравейте, приятели, с бягащия подкаст. Не, това не е състезание, това е следващия епизод, който съм сигурен, че ще бъде много стойностен, защото тук съм с Мартин Стефанов. Здравейте, много се радвам да съм гост на бягащия подкаст. Този епизод на бягащия подкаст ще се казва ходещия подкаст. Еми, сега като има такава разлика в нивата, виж, има, ще имаш бавна тренировка. Има доста епизода, които дори бяха седнали, така че... Така може и по-зле. Така мисълта тече по-добре. Не се подценявай, защото благодарение на тебе всъщност много хора фанаха гората последните 2-3 години. Не знам. Как се чувстваш с този факт, че толкова много хора запали по състезанията и планинарството? Надявам се да е така. Това може да ме кара да се чувствам само добре. Не съм очаквал да... Самата идея за видеята, която ги започнах преди време, беше да си имам някакви видеа за спомен. Но нещата се развиха в тази посока, че възможно е някой да се е запалил от моите видеа. И това придаде смисъл на тази ми дейност. Отвъд просто личното удовлетворение да си запиша някакво филмче за спомен. И придаде много повече, по-дълбок смисъл. И се надявам това да е така и ме прави много щастлив, защото мисля, че това е едно страхотно занимание, хоби или ако за някого стане по-сериозно нещо, вече и спорт. Добре, нека да почнем малко по-отзад. Ще разкажеш ли малко за себе си? С какво се занимаваш, от колко време бягаш, спортуваш? Малко предистория за теб, за хората, които не те познават. Значи, занимавам се от 8 години, съм туристически гид в Лапландия, северна Финландия. Там развеждам туристи из дивото, из горите. Или пеша, някакъв преход правим, или с снегомобили. Също северно сияние ловим. Общо взето, активностите са само навън. Въпреки че отидох в Финландия заради магистратурата ми в областта на туризма, очакваше се, идеята беше, нали, да започна някаква по-сериозна работа. Всички очакваха, мои близки, да влезна в офиса и да стана менеджер на продажби и някакви такива работи. Обаче не мога да работя в офис. Просто не мога да прекарам цял ден затворен и да седя. Той е това, в което сме сега, един вид офис. Да, другия ми офис. И... Работи работа, за която не се изисква дори средно образование, но съм навън и се движа и се чувствам жив. Така, от кога бягам? Мисля, че вече 8 години станаха. Преди това, като тинейджър, се занимавах с фитнес, бодибилдинг, силов трибой, силови спортове. Много исках да направя мускули. Но след това имаше една пауза, сигурно... 2 десетилетия. Няма да ги смятам колко точно, без никакъв спорт. И започнах с една такава разходка. С една приятелка от университета. На времето изкарах една бакалавърска степен в Нов български университет. И тя се беше записала на... Имахме такива извънкласни програми. Някакъв спорт трябваше да практикуваме. Тя се беше записала на спорт туризъм и тя каза: знаеш какво, водят ни там на планини, искаш да дойдеш един ден с мен. Пика е там до Черни връх, лесно е. Аз вече живеех в София от 15 години и Витоша за мен беше нещо, част от пейзажа. Нещо, за което не съм се замислил, че там може да се отиде, че има пътеки. И тръгнахме така и аз бях много... плачевно здравословно състояние. И от Симеоново
тръгнахме и вечерта вече се стъмва и аз и ние едва стигнали до Алеко, защото аз на всеки 20 минути спирам и някаква така и някакъв захар приемам. Да. Буквално пакетчета захар, бомбони. Взел си си пакетчета захар с теб? Тогава имах, да. Добре. И едва се добрах догоре. Спахме на Алеко и продължих на следващия ден. А, т.е. вие сте... Не успях да кача Черни връх. С преспиване сте. Да. Ами, да, и бях на 20 няколко години. Да. И не съм бил с нормално тегло, просто се бях обездвижил. И мислиш, ли, мислиш ли, че си имал някакви психически, как да кажа, блокажи тогава? Не просто физически, но и психически да си казал, аз не мога, нали, чак толкова много да хода, да върва, да катеря. Ами да, имало ли го е този момент? Най-вероятно го имало, защото аз за първи път тръгвам на планина и някаква пътека и върви нагоре. И за мен това е нещо ново и, нали, знаеш, някаква защитна реакция на мозък. Това не е, внимавай, това е нещо опасно. Това може да изиграло ролята, но това не съм го почувствал. Аз чувствах физическата ми неспособност да се движа в планината, защото бях много слаб. Бях се обездвижил и се бях задръстил с всякакви некачествени храни, защото до този момент как си избирах храната, с която се хранех, беше по цената. Да е нещо евтино и да е вкусно. И с течение на годините, с комбинирано с обездвижването, това ме беше довело до състоянието, за което ми трябваха 2 дни борба да се кача до Черни връх. Разбира се, сега се качвам за 3 часа от НДК. Така започнах. Ти каза 15 години в София, преди това къде си живял? Ами аз съм от... това е много труден за обяснение въпрос, защото родом съм от северо-запада, от Белоградчик, но сме живели на различни места. В град Роман имаше едно градче там, нашите имаха работа в един завод. Местихме се. Не си кореняк софиянец, с други думи. Не съм. Този момент с Черни връх беше моето така на традиционен български wake-up call, казано. Събуждането, момента на събуждането, в който си казах, чакай, нещо случва се, нещо странно, нещо лошо. Аз на 20 и няколко години се чувствам като на 50 и си казах, значи след 10 години трябва да се отписвам. Какво предприе след тази първа разходка до Черни връх? Ами изплаших се и си казах, аз съм развалина, как се докарах до това здравословно състояние, не знам. И взех да правя преходи, такива планински пътеки. Тогава направо се влюбих в тези ни преходи, обаче ме боляха коленете, защото, нали, те са атрофирали мускулите и особено на спусканията. Дори това спускане от това първото ми качване от Черни връх беше много трудно, защото колената ни издържаха, боляха ме, не знаех вече как да стъпвам. Едва се прибрах и после 2 седмици ме боляха и пукаха. И леки преходи и в един момент в интернет видях, че някакви хора бягат в планината и тогава някак си зароди идеята, че искам да бягам. Първо мечтата ми беше да избягам 10 км, а най-високият ми гол беше да избягам класическа дистанция маратон, 42 км. Това беше нещото, което си казах, аз този живот трябва да го постигна това нещо. И обаче ме беше страх да избягам и 10 км. Викам си, сърцето ми няма да издържи, сигурно нещо ще ми стане. И тези така психически блокажи, да, се наискочили един след друг. Да. И както си ровех в интернет, видях, че има някакви организирани състезания, такива планински. Те бяха тогава по-къси някакви дистанции. 5-10 км. И даже трябва да си платиш, да се запишеш. На мен ми се стори много странно. Викам, бре, не стига, че си се мъча. Някакви пътеки ми да си платя да тичам, аз мога и бе да си платя да тичам. Много странно ми стана, как така ще платя да тичам?
Обаче... Те трябва да ти платят, нали? Обаче се записах и видях атмосферата и всички тия хора. И... Кое беше първото ти? Ами първо избягах... Първото ми организиране беше 20 км в Борисова градина. Пази си грамотата. Избягах го за 2 часа и 8 минути. След това, така ме боляха колената, че едва му ходех и пак пуках, бяха като разглобени. И аз бях много, дори се не разочарован, по-силно. Два ли не се депресирах, защото си казах, цял живот чакам, търся нещо, което да ми харесва, някакво занимание. Накрая го намерих и се оказа, че не мога да го практикувам, защото ме болят колената. И... Много ми беше тъжно. Буквално не можех да тичам. Обаче, лека по лека взех да правя упражнения и коленете ми укрепнаха. И започнах да увеличавам дистанциите, без да се появи болката в коленете. И в един момент дойде времето, в което аз ще бягам начепан маратонска дистанция. Обадих се на приятели, казах им, бъдете на штрек, ако нещо ми се случи, викайте линейки, аз тръгвам. Тогава е първото ти видео, нали? Мисля, че да, това беше първото видео, чепен. Как реши да заснемеш евентуалния си неуспех или евентуалната драма, която ще се случи, или какво те накара да снимаш? Накара ме това, че знаех, че тогава си мислех, че това нещо ще го направя веднъж, завинаги, за последно. Исках да имам някакво доказателство и спомен, че съм избягал 42 км. И това да бъде буквално... И то в планината? Да, в планината, увековечено. Викам, някой ден ще остарея, ще покажа на деца, на внуци. Вижте, аз съм избягал, ето това е. Това беше идеята. И викам, след това файл, къде да го държа, ще го загубя някъде. Дай да си направя един YouTube канал и там ще го кача. Ще имам достъп от всякъде, мога да го показвам на приятели и на хора. Мисля, че вече бях направил с един приятел обиколката на Витоша с велосипеди. Викам, това е второто. Ей така. Обаче пък хора го видяха и така ме мотивираха, харесало им ме. И се записах на първата ми ултра Орехово. И не заснех. Беше ме страх да ги публикувам тези видеа, защото в България не се подкрепяме много. Някой птица, като се опита да излети, и винаги се нахвърлят да ѝ урежат крилата. Особено такива аматьори като мен. Ето аз не мога да правя видеа, обаче публикувам нещо. Страшно беше, обаче пък много хора ми писаха, че им е весело, че... Тоест оказа се обратното. Точно обратното. Никаква критика, хората много така ме подкрепиха и аз се запалих. Викам, я, виж, ти направих нещо, дето на някого му се е харесало. За първи път ми се случва такова нещо. И взех да правя. А на теб хареса ли ти самото преминаване? Какво беше твоето чувство след чепана, след първото Орехово? Ми, много добре се чувствах, защото за първи път в живота ми се впусках в някакви... Ей, забрал съм да натисна старт. Ей, аз! Толкова време ходим на празно. Да, се връщам. Приятели, каквото сте гледали, почваме от начало, няма как. Добре, дай да поправим тази грешка. Ти представяш ли си? Какво направихме? А, значи как се чувствах? Чувствах се... Сякаш съм направил нещо неземно. Да, примерно по-специално за Орехово беше 80 км. И самото приключение, за първи път аз поставих себе си в ситуация на оцеляване, където ми е толкова трудно, толкова гадно, ме вали един дъжд,
целият кал е двам да ходя, да се движа. Видеото, между другото, беше едно от първите, които гледах. Определено епично, там те ви бяха отложили състезанието. Да. През едни реки минавахте, ти се беше облепил с едни фолия. Накрая... Да, спаси ме, между другото, нека да спомена за това защитно фолио, спасително фолио, ме е спасявало поне три пъти от хипотермия. Затова искам да посъветвам хората, като тръгнат по планината, дали ще е за кратко бягане или по-дълго това фолио. Работи така ли? Защото аз съм си мислил това върши ли работа всъщност, не съм го ползвал. Работи как е, много, много работи. Бил съм до състояние, в което се, така, се втрисам от студ и няма как да се стопля. Няма как. Завивам се с фолиото и започвам да... Процеса на загуба на топлина спира. Всичко си остава отдолу. Нали, аз пак съм си мокър, обаче се стоплям веднага. И така завърших с такова фолио, защото ме... Това не ми се даваха пари за Гортекс яке, за водоустойчиво яке. И... А то баните даже беше задължително. Ама нали аз, типичният българин в началото, аз нямам, така ще мина. Обаче те хората са го написали с идеята за нашата безопасност. И аз без Гортекс всяки, като заваля този дъж, целият мокър. И така, почувствах се сякаш съм направил нещо велико. Аз летях, аз бях в едно дзен състояние седмици след това. Никой не можеше да ме ядоса, никой не можеше да ме обиди. Древните житейски проблеми всичко се изчисти, бяха изчезнали. Аз си викам, аз преживях приключението на живота си. Аз оцелях, аз бродих из гори и планини сред мечки и други готини хора и извърших не такова беше усещането. И само летя някакъв такъв. Добре, а нека да превъртим малко лентата напред. Просто да направим контраста тези първи начални твои опити. До какво те доведаха? Можеш ли да споделиш, примерно, знам, че си правил Комемине, но също така и други големи разстояния, които си преминавал по време на собствени предизвикателства и състезания. Просто да обхванем цялата картина. Да. Откъде започна и докъде стигна? Да, увеличих и дистанциите и вече стигнах до тези 100 мили, 160-170 км. И за мен това да установя на какво е способно човешкото тяло и то моето тяло, беше един преломен момент. Представяш ли си в рамките на 2-3 години, от момента, в който не можех да избягам 2 км, това ми беше максимума. И си мечтаеше за 10, това ти беше мечтата. За 10 и стигнах до 160. И си казах, направо главата ми експлодира, как така човека е способен на нещо такова. И много се промени това как чувствам себе си и тялото си и здравето си. Преди това често болетувах, често се чувствах отпаднал, мозъка ми беше много бавен такъв. Въобще не можех да се концентрирам. Дори ми беше трудно да се изразявам, защото, да знам, може би не достигаше енергия и за мозъка. И взех да се чувствам с течение на времето все по-силен, все по-здрав. А това усещане е пристрастяващо. Ти да се чувстваш всеки ден все по-добре от предишния ден. По-здрав до нива, в които не си се чувства толкова силен и здрав. Дори в когато си бил на 18. Дори в мечтите си. Дори в мечтите ми. Това е отвъд всякакви разбирания за човешката физика за мен. И се влюбих в усещането да се чувствам здрав, мозъка ми да работи, да съм свеж, бодър. И това пък ме отведе до мой интерес към здравословния начин на живот. И вече няколко години съм прекарал много, много часове в четене на хиляди страници и научна литература и подкасти с известни изследователи
на тема здравословен начин на живот. Така че аз за това винаги казвам. Коя е най-голямата промяна след самия факт, че почна да бягаш, да прекарваш десетки часове в планината, бягайки? Каква друга най-голяма промяна настъпи в живота ти? От здравен аспект. Значи, мога да дам и съвсем елементарни, практически, емпирични примери. Например, преди да започна да спортувам, до този момент също консумирах много от така наречената junk food. Общо взето всичко. Кока-кола, кренвирши, вериги за бързо хранене, бяла захар. Спрях ги тези неща и започнах да спортувам. Само това беше достатъчно, изглежда, за да спра да боледувам. Защото преди това аз много често боледувах. Бях си болнав, с много слаба имунна система. Всяка зима аз приемах антибиотици, защото ме хващаше някаква ангина или пневмония, или не помня вече какво беше. Кашлял съм с месеци. Дори и през лятото е така, от нищото се разболявам много, много тежко, с температури, с хреми и кашене, въобще постоянно боледувах. Право ми беше писнало това усещане. Много е гадно човек да е болен. Ами, его е вече 7 години, едно хапче не съм приел. Най-много, когато много вече се натоваря нещо, особено в Лапландия, в студа, работя много там. Нещо хрема. Един ден обаче организма ми веднага се справи. Съвсем лека настинка. Това е, мога да кажа, за мен най-важната промяна. Защото очевидно имунната ми система е много по-силна сега. Очевидно съм по-здрав. Усещането да не си боледувал 6-7 години за мен е нереално, защото аз преди си мислех, че е нормално хората да боледуват постоянно. Ми такъв е живот, сега взимай, какво боледуваш, какво искаш. Ама то можело и да не е било така. Така че това е номер едно. Един съвсем различен поглед над тези настинки. Да. Винаги преди, като тръгне някаква настинка хрема, аз знаех, това означава 2 месеца. Аз ще съм аптека, рецепта, хапчета, доктори, антибиотици. А сега знам, настинка, което много рядко се случва, едва ще я усетя, ще си направя фреш лимон с чай и пресен джинджерфил. Такива работи на следващия ден съм на пътеката отново. Така че, който и каквото да ми говори човек, когато изпита на своя гръб някаква така разлика, която информация може да ти промени живота, вече никой нищо да не ми говори. А пък другото е, че това как се чувствам. Мога да се, не че се хваля, но за мен преди да избягам 2 км беше едни приготовления, една психическа нагласа. Това може да ме събудиш посред нощ, ще избягам 20 км без храна и вода и ще се освежа. Това е някаква невероятна разлика, която я пожелавам на всеки. Здравейте! Здравейте! Мерси! Така че това са едни най-основните разлики, които настъпиха в живота ми, в здравен аспект. И сега искаш ли да може да ме попиташ в социален аспект, дали има някаква разлика? Само искам да, понеже ми се върти в главата, това, което разбирам, е, че в тебе е започнала един старт на положителна промяна, на някаква, как да кажа, положителна спирала. Тоест, ти си започнал да променяш своите навици, така ли? Абсолютно. От началото на това нещо. Променил си хранителните си навици, доколкото разбирам. Да, да. Това ли е един от... една от основните промени също, която настъпи? Да, да. Значи, установих, че искам да бягам дълги дистанции. Установих, че искам да се чувствам добре. Но за да бягаш дълги дистанции, ти трябва да си здрав. Трябва да съм съответно
основна част от здравето идва от храненето. И много често хората си мислят, че това е нещо сложно и че трябва да се вкарат в някакви диети и да следят това, да, това не. Обаче, един известен доктор беше казал, ама му забрах името, най-добрата стъпка към здравословното хранене, стъпка номер едно, е спрете да се убивате, спрете да се тровите. И това е достатъчно. А отровите са алкохол, цигари, бяла захар. Точка по въпрос. Ама не малко бяла захар, ама не. Не, бяла захар, нямаме нужда от бяла захар. Това е изкуствена храна, която не съществува в природата. Няма как нещо, което да не съществува в природата, да е предназначено да бъде наша храна. И в началото беше само това, което спрях. И с течение на времето започна да се храня с предимно непреработена храна. Нали, другия бич е преработената храна. Колбаси, салами, всичко, което чипсове, такива неща. Предназначена за безсмъртни. Да. Прави ни безсмъртни. Трябва да е не се разваля никога. Да. Трябва да е възможно най-проста, по-близка до естественото и състояние. Ето тези неща са достатъчни. Дори не е задължително човек да бъде веган, аз бих казал, въпреки че е добре. Защото... Да разбирам ли, че си направил и тази крачка да оставиш животинските продукти за себе си? Да, което аз не исках да се случва. Аз не исках да бъда веган. Аз бях един от тези, които се подиграваха на веганите. Всички тези тъпи базици, ей, защо ядеш храната на моята храна? Как може ти не си, нямаш протеин? Виж какъв си слаб. Такива глупости, разбираш, аз бях много, много... Защото не бях чел, не знаех, не се бях образован на тази тема. И аз бях против веганството. И обаче, вземе ли човек да чете верифицирана научна литература? Да се образова. Няма как да не приеме, че най-здравословният начин на хранене е разнообразното растително хранене. Точка по въпрос. Това, че някой ще каже, ама то все още има дискусии, там един говори това, един друго. Дискусии има, знаеш ли? Кой или кое ти повлия най-много, за да направиш тази крачка и тя внезапна ли беше или постепенна? Ами постепенна, защото за никого не е приятно изведнъж да се откаже от тези вкусни мазни паржоли, сирене, мляко, защото това ние асоциираме с силна храна. Вкусна е. И изведнъж ти си казваш, ами аз какво ще ям сега, рис, картофи и домати? И отнеми време, докато се науча да си готвя по-вкусна растителна храна с различни варива, да установя, че растителната храна може да е много вкусна. И отне ми време да спря бялата захар. Имах си моменти, в които просто си искам, енергията ми пада и мозъка ми спира тука, да работи. Само искам да се включа, понеже те познавам, познавам и себе си. Приятели, между другото, аз съм на същия режим от около почти 10 години, не 12, но понеже познавам и Марти и знам, че той не е фанатик в това нещо, в смисъл такъв, знам, че нали, някой път може да си позволиш да си вземеш баничка или нещо от сорта или включително и аз, т.е. не си човек, който е си изпаднал, си отишъл в тоталната крайност, нали? Не. Поправи ме, ако греша. Това са просто мои наблюдения, които споделям в момента. Прав си. Понякога много ми се дояжда баничка с сирене. Това, разбира се, се случва само когато съм в България. И мога да кажа, че за всяко лято поне 5 банички изяждам. Понякога ям риба. Но това са съвсем малки изключения. Много редки случаи. Много... Мога да кажа, че съм на 99% веган. Но нямам никакви проблеми с това да понякога. Сега ако отида някъде на гости и хората са направили вечеря и имам пилешка супа,
Не знам, може и да откаже да, ама няма да кажа, няма да пипна нищо. Знаеш, пък... че няма да се отровиш, нали? Няма от едното. Не, не казвам, че се отрова. Но месо, примерно, не съм ял вече години. Но сега, от колко години стана тази постепенна промяна при тебе? Ами аз затова не мога да конкретизирам кога точно, защото наистина стана бавно и постепенно. И от самосняка си по естествен начин стана. Затова никога не ми е... Не ми липсва месото, не ми липсват млечните продукти. И ми трябваше време някакси е така... лека по лека пипа горещия котлон, да видя дали се опаря. И с течение на времето, като установих, че ставам по-силен, по-издържлив, по-бодър и повярвах. Колко време ти трябваше да видиш тази разлика в издържливостта, в възстановяването, в тези положителни разлики, заради които го правиш? Ами то е непрестанен процес и мога да кажа, че сега на средна възраст, аз всеки ден съм по-силен от вчера. И това е нещото. Разбираш, аз идеята ми не е да живея 100 години. Аз искам да остана млад, колкото се може по-дълго време. Така че... Да направим една пауза за вода само. Това тук е Лозенския манастир. Много приятно местенце. Идвал ли си? Не. А, чешмата не работи. Добре, за преминаването към растителния режим, аз така му викам, растителния режим. Какво... Кое ти повлия да... Откъде взе тази информация? Откъде взе идеята да пробваш? Ами, как стана? Неминуемо всички чуваме за растително хранене и веган хранене. И виждаме и хора, които дават примери в тази насока. И често хора ме питат дали... Защото... съм бил повлиян от Божо, той е веган и е най-добрия ултрас в България към днешна дата. Дали той ми е повлиял? За хората, които не са в бягането, Божидар Антонов държи рекорда на Ком Емине. 4 дни, 8 часа и 27 минути. 4 дни, 8 часа и 27 минути с Марти. Марти снима това приключение. Филма уникален, казва се С Божо на море и е един от филмите, който лично мен много, много ме е надъхал да правя това, което правя. Да, но мога да кажа, че Божо по никакъв начин не ми е повлиял да, за това да избера растителното хранене. Не те е карал, не, с други думи. Не, в никакъв случай. Аз даже той Божо, ако не го питаш, няма и да знаеш, той не е като мен, да си кажа. И не ме интересува дали той ще да е веган или не, но неминуемо, когато имаме такива примери от практиката, най-издръжливите хора да могат да са хем вегани, хем да са сред най-издръжливите и силни хора на планетата, неминуемо това е доказателство. Но ако аз, това, което ме накара да бъда уверен за растителното хранене, литературата, която съм изчел на тази тема. Така че, ако науката казваше друго и каже, не, това не е хубаво хранене, трябва да се консумира месо, аз нямам проблеми с това. И Боже, ако беше веган, но аз не вярвах във веган храненето, аз нямаше да съм веган. Така че, една съвкупност от примери от практиката и много, много изчетени научни статии и книги. И човек като се образова до такава степен на тази тема, ще му е много трудно да не бъде веган, защото знае, че прави компромис. Не искам да кажа, че ако човек не е веган, ще се отрови или няма да живее дълго. Тук говоря за оптимизация. За изкарване на най-доброто. Да, най-доброто. Човек може да живее дълго, да не боледува, да е силен и да е... Но според мен трябва доста да компенсира с спорт и движение, за да е така. Трябва. Защото иначе се... И пак това са мои наблюдения. Да. Така че
кое точно ми е повлияло, как точно стана, не знам, но един дълъг процес на... Радваш ли се на този процес? Как да не се радвам? Аз... Преоткриваш ли себе си под по-силна, по-свежа, по-добра версия? Разбира се, това е към което съм пристрастен. Защото, нали знаете, човек расте до 20 годишната си възраст, плюс-минус. След това започваме да устаряваме. Това е един бавен процес на умиране. Ние умираме бавно. И в един, на една възраст, на която съм, която се очаква, нали, социално прието е, физическите... Да ставаш по-зле. Да седиш надолу вече. А ти ставаш по-добре. Да ставаш по-слаб, да ставаш по-болен. Аз ставам, аз си вървя нагоре. Еми е това го пожелавам на всеки. Защото ми е умръзнало хора на 40, на 50 да си мислят, че са стари. И да си казват, на 50 години съм, къде ще ходя да тичам. Аз да не съм на 20. Онзи ден бягам на Дилото прасе и бягам с двама младежи, гледам ги после в категория 50+, 60+. И то човек 60+, ме изпревари. Не знам на колко е, на 70 ли е. Така че, когато видиш фактите, когато прочетеш истинската литература... И когато почнеш да го живееш, може би. Когато ти го изпиташ, няма връщане назад. Както е казал Айнщайн, веднъж разшириш ли си хоризонтите, не можеш да ги събереш. Няма как да пия прясно мляко. Няма как да спра да тичам. Просто след това промяната е вече бетонирана. Аз не съм говорил до сега много за това, но всъщност по това нещо много се приличаме с Марти. Между другото и аз съм от около 10 на години така и точно това, което ти казваш, тази невероятна, това невероятно подобрение на тази залязваща възраст е абсолютен факт за мен. И това е нещо, което наистина много ме зарежда. Особено както в моя случай, когато аз вече бях тръгнал надолу. И изведнъж, нали, вървиме, ставаме по-силни до 18, по-рядко боледуваш. Възраст. И изведнъж тръгваш надолу и то е стряскащо. Ставаш по-слаб и по-слаб. Осъзнаваш своята смъртност и слабост. Виждаш някой ден, ще видиш хоризонта и си казваш, не искам. Искам да го отдалеча този хоризонт. Вземаш мерки и тръгваш нагоре. И някакси то неминуемо се чувстваш, сякаш сега ставаш по-млад, сякаш поддържаш този процес, възрастта ти между 0 и 20 години, просто я удължаваш по някакъв начин. Кое? Може би сега е време да кажем, можеш ли да споделиш няколко големи предизвикателства, на които си се подлагал, като дълги разстояния, дълги състезания или други опити за големи маршрути? Ами, мисля, че най-големите ми физически и психически постижения са изкачването на Мон Блан. Също така, няколко състезания имам от 160 км. Те винаги са повече от 160, ама... UTMB имаш ли? Имам опит на UTMB, но беше в самото начало на моята бегаческа кариера. И пак едното коляно не издържа на половината на състезанието. Не заболя много и спрях. Но искам да кажа, че аз не съм от добрите състезатели. Не съм състезателен тип просто. Не обичам да се пържа, така да се каже, на бегачески жаргон. И винаги се движа в зоната на комфорт. Но пък обичаш да снимаш как другите го правят. Да. И... сега е момента да ти кажа едно голямо благодаря за всичките тези видеа, които си сътворил. Ами, радвам се, че има кой да ги гледа и че има и даже и други хора, които взеха да снимат. Важно е, когато аз си помислих в един момент, че едва ли не аз съм открил един нов живот, аз живея втори живот, родил съм се и приех като мой човешки дълг към обществото, след като вече съм се убедил, че това е правилното решение,
това е правилният път, аз почувствах себе си задължен да споделя това нещо. И ако мога да съм помогнал на някого, наистина ти казвам, това придаде смисъл на живота ми. Затова е важно да се споделят такива обрати в живота, когато са, особено когато са в положителна светлина, защото често хората си казват, ма не е за мене, ама аз не мога, ама аз никога не съм бягал. Знаеш ли какво ми хрумва? Просто искам да те прекъсна, за да не го забравя. Да. Но за мен има два типа споделящи. Единият тип е тези, които искат просто да учат другите, четат неща, споделят, учат другите хора на неща, но те не ги живеят. А, да. И другият тип хора са тези, които учат чрез примера си. Т.е. те просто споделят това, което са, и когато то е автентично и работи, то променя хората. Ами да, аз мисля, че поне се старая да е така. Аз никога не размахвам пръст и не обвинявам хората. Затова им казвам, ако ви се яде месо, ящи си. Много малко са нещата, за които мога да кажа, моля ви се спрете бялата захар. А моля ви се спрете да пушите и да пиете алкохол. Е, такива неща. Другото, искам хората да се чувстват свободни и аз просто да споделя моя опит, моето преживяване, моя път. И ако някой може да си вземе нещо от моята история и това да му помогне, аз ще се почувствам щастлив. Но в никакъв случай не искам да размахвам пръст и да казвам това да, това не, или да казвам аз притежавам знанието, следвайте ме. Добре, искам да те попитам, аз лично също, така да се кажа, съм тръгнал по твоя път, следвайки твоя пример, искам да правя хубави видеа и искам наистина да стават все по-добри. За щастие, виждам, че не съм единствения. Доста хора си накупиха GoPro-та, тръгнаха по състезанията и започнаха да снимат. Можеш ли да ни дадеш съвет или просто да споделиш какво направи твоите видеа толкова добри? Имаш ли някакви принципи в правенето на видеа? Къде е разковничето за твоите резултати в това създаване, което правиш? Защото ти създаваш. Да ти кажа честно, не знам. Защото аз нямах никакъв опит в видеозаснемането и видеообработката. И когато започнах, просто си купих GoPro-то, натискам запис и гледам всяка ситуация да е естествена и да не я преиначавам. Записвам това, което мисля, това, което... Без да мисля някакъв сценарий или такива неща. Просто не искам да украсявам, не искам да романтизирам определена история. Когато съм нещо ядосан от нещо, не го крия. Когато съм щастлив, споделям го. И когато за първи път тръгнах да обработвам тези файлове, дори това не знаех как да правя. За всяка една стъпка в обработващата програма, аз отварях някакво видео в YouTube, как да изрежа този файл, как да съединя файлове, как да оправя звука. И съм се учил в движение. И вероятно това, което е допаднало на тези няколко човека, които ги гледат, е това, че наистина е нещо истинско. Сега всички сме гледали Bear Grylls, колкото и да се опитваш да се абстрахираш от факта, че зад камерата има 50 души. Не можеш. Разбираш ли? Аз когато ходя и вече не тичам някои състезания, съм се завил с фолиото и трепере и така. Това е, което се случва. Не преувеличавам реакции и... Тоест това, което ми хрумва, че много пъти може лоша шега да ни изиграе на тези... Включително аз съм имал такива видеа и такива моменти,
когато съм се опитал, така да се каже, да напърфюмери, да напудря видеото, да го направя някакси по-хубаво, аз бягам от автентичността, от естествеността, а всъщност човек иска да види тази, как да кажа, това, че сме смъртни, това, че иска да види нашата болка, иска да види нашата естественост. Да. Ами, много често има тази модерна дума инфлуенсери и те си вземат някаква роля, да речем. Аз че съм такъв и започват да си играят тази роля. Аз не мисля, че имам роля или поне ако имам то, тя се е появила естествено и случайно. И затова нямам никаква тактика за заснемането. И просто наистина показвам това, което се случва и никога не казвам това, което си мисля, че хората искат да чуят. Кажа просто, когато снимам, съм аз и камерата и ситуацията. Аз не си представям примерно 10 000 човека, които ще бъдат от другата страна и ще гледат. И да говориш на тях. Да им говоря. Аз просто, тук се случва това. Гледам, тук трябваше ми химикалка веднъж, обръщам се на дървото химикалка. Е, такива неща. И затова понякога хората казват, е, тия базици как ги измисли? Ами, то така се е случило на момента. Тогава или пък там един ми казват, е, ти там беше малко така раздразнен. Еми да, защото бягах раздразнен. Не съм се правил на раздразнен. Така че наистина ми е трудно да дам съвет за видеозаснемането и видеообработката, защото аз не разбирам от това нещо. Никога не съм го учил и се уча в движение. Това е, разбира се. Доставя ли ти удоволствие? Обичаш ли този процес? Много, да. Много, въпреки че някои филми са по-сложни, заснети, да речем, с по 4 камери и съм се движил някъде, да речем, ком емине и после да се нагласат файловете чисто хронологично, да се обработят, да се съчетават с музиката. Това отнема много часове в седнало положение, което аз не харесвам. Но, когато видя историята, как се създава и я почувствам, чувствам един адреналин, просто да виждам как върви филма, съчетана с музиката. И това адски много ми харесва. И... Мислиш ли, че може да се направи качествено видео, без да се отдели, да се отделят тези часове, които... Говорим за часове, нали? Смисъл, изисква си време. Изисква си време, да. Трябва да си търпение. Аз за това, когато ето сега вече имам няколко филма, няколко състезания съм ги заснел, често виждам хората бягат, да речем, някаква 110 км ултра и на другия ден публикуват видео и сикам, как така става? Човек, те значи са пуснали тия файлове, така да си. Директно. Аз не мога така. Първо искам малко страстите, емоциите да се оталожат с по-зряло съзнание, да подходя и да измисля нещо там, ако мога да го подобря, да кажа нещо, да обясня. Режеш ли... добре, да те питам последния начин. Примерно, режеш ли голяма част от това, което заснемаш обикновенно? Изхвърляш ли голяма част от заснетия материал? Или вкарваш почти всичко, което си заснел? Много реже, много. Понякога над 50% се изхвърля. Защото понякога вървя си и виждам нещо, заснемам го, обаче после като обработвам си казвам, а това не е нужно, не допринася за историята. А знаеш ли винаги какво си мисля? Сега всички живеем в един забързан свят и най-ценният ни ресурс, хората си мислят понякога пари, това, е най-ценният ресурс е времето. И аз си казвам, добре, този човек има избор, да речем сега има един час. Той може да слуша някакъв много готин подкаст, може да гледа някакъв филм, може да гледа други YouTube канали, които са доста по-добри от моя. Обаче този човек е избрал моя канал и отделил един час от живота си. И аз не мога да вкарвам някакви неща, които не му трябват да ги гледа. И почвам режа, за да не губя времето на хората. Защото за мен това, че аз съм направил някакъв филм, при условие, че аз нямам нищо общо с правенето на филми, и съм го публикувал. Аз обещавам, че хората не ще има смисъл да го гледат. Ще си прекарат добре, ще научат нещо. И аз, за мен е ужас,
човек да го изгледа и примерно да съм му загубил времето или пък нещо, което може да се разкаже в 30 минути, аз да съм го сложил в 1 час, аз съм му загубил 30 минути на този човек. И аз от така гледам, за мен е такъв комплимент, че те са избрали да гледат, да отделят 1 час от живота си да гледат филм. И за мен това е такава отговорност, че аз искам тези хора този 1 час да си кажат, заслужаваше си. Така че режа много и изхвърлям. Как се запозна с Божо? Как имате толкова много видеа заедно? Толкова много приключения? Наистина уникални Божо, проекти. Да. Каква е вашата история? Божо е един от любимите ми приятели. Всичките ми мои приятели са ми любими, но като видя Божо и ние обикновено се срещаме, когато на някакво приключение отиваме. И нали знаеш, то това за мен е станало нещо като асоциация, като ние с Божо няма да отидем да пием кафе и айде да се разходим из града. Никога не се е случвало. Ако ще се видим, ще на състезание или да заснеем някакво приключение. И аз като го видя, и за мен това е нещо, сега ще се случва. Тук ще има адреналин, купон. Как се запознахме? Много отдавна, когато си купих първото GoPro, GoPro 3. Представете ли си какво е било това? И взех такива да се уча да снимам. Заснемах си някакви неща. И даже веднъж публикувах във Facebook, в една от бегаческите групи. Ама това е било преди 7 години, може би 8. Божо го знаех тогава от състезанията и за мен той беше някакъв извънземен човек, супер готин и страхотен човек. Дори тогава не съм си мечтал да познавам такъв човек, пък камо ли да сме приятели. И публикувах едно видео, правя някакви бърпите там. И, нали знаете, има ги всякакви. Някакъв нещо ми се присмя като коментар. И там, а Божо още беше в щатите тогава. Аз бях в Лапландия. Гледам Божо, отдолу написал да ме защити. А ние с Божо не се познахме. И му каза, но я направи едно видео и окачи ти да те видим. И нали знаеш, Божо като се обади там и всички мълчат. И аз си казвам, стига този човек извънземен ме защити мен. И аз си казах, той трябва да е някакъв супер страхотният човек. И разменихме си Facebook приятелство. 2-3 изречения си разменихме, ти къде си, ти къде си. Божо на времето правеше ни видеа от щатите. Някакъв фитнес, там прави някакви упражнения. С ни кърпи се плъзга по един пот. Нещо като калистеник. Здравейте. Здравейте. И аз бях в Лапландия и дойде зимата и замръзнаха езерата. И аз викам, сега ще направя някакво майтапчийско видео. И както той се пързаля там по пода, и аз на едно замръзнало езеро разчистих снега и аз взех да правя същите упражнения, ама като взех да ги правя, установих, че е много трудно и даже не мога. И то стана пародия. И публикувах го и това, и той много се смя. И така някак си станахме онлайн приятели. И най-големия ден в живота ми след сватбата. Един ден се писахме и установихме, че и двамата сме в София. И той ми пише, ще ходя утре на Витоша, искаш ли да отидем да потичаме? И аз гледам си, търкам очите, викам, е сега Божо ми предлага да отидем да потичаме. Значи кой съм аз, бе? Как така супер звезда ще ми пише да тичаме? И аз знам, че ще се изложа, защото тогава бях още по-слаби от сега. Викам, как ще отида да тичам аз? Той човек ще умре от скука, аз ще го бавя само, ще има да се влачи с мен. Обаче от чисто егоистична подбуда, аз си казах, Божо ме е поканил да потичаме, въобще не ме интересува как ще се излагам, аз тръгвам. И се виждаме сутринта, аз му казвам, Боже, извиняй, дано не ти е скучно, аз съм бавен. Ама ти що си мислиш, че аз съм бърз, вика. И разцъкваме нагоре и си говорим, аз не мога да завържа едно изречение. Съм се запахтял, ама се държа мъжки.
прибрахме се и какво установявам в стравата, че съм си подобрил рекорда за качване и слизане на Черни връх на неговата лежерна възстановителна тренировка. И оттам вече започнахме да се виждаме по-често и да заснемаме разни приключения и така станаха и филмите един ден, за които аз много се радвам, че съм част от тях и от и че съм човек, който увековечил тези негови постижения. Рекорда му по КОММН ли е най-така специалния, най-значимия филм за теб? Имаш ли такъв въобще? Ами... специален филм в сърцето си. Мисля, че моето КОММН, така мога да кажа, че много ме промени. Но негови, този филм, който заснех за неговото преминаване, с моите любими, разбира се, но все пак това си е неговия проект, неговото преминаване. Аз бях там да помогна и да заснема, но мога да кажа, че може би моето КОММН, дето си го заснех, беше най-големият ми проект и ми е най-на сърце. Ти само веднъж си го правил? Да, само веднъж. И така с заснемане ще... няма да тръгна друг път, защото е много, много тежко. Много, много работа е това. Всички тези камери. Някой ден, ако го премина, ще е с приятели и обещавам да не заснема. Една снимка няма да направя. Просто искам да вървя. Да, така че въпрос ти за Божо е, това нещо, което, за което аз споменах в началото. Не само промяната, която настъпи в моят живот, от здравна гледна точка, здравословна, но и от социална. А именно, ако някой си мисли, че аз съм по някакъв начин интересен, да забрави. Всъщност интересните хора, най-интересните, те много рядко снимат, защото си се концентрират в бягането и в постиженията. И благодарение на тези филми и този спорт аз успях да си намеря едно ново обкръжение, което е пълно със страхотни, интересни, много човечни, добри хора. И аз много... така че не само, че си подобрих здравето, но аз си смених средата по някакъв естествен начин. Така че имаше и социален аспект на всичко, на цялата тази промяна. Я виж каква гледка. Тук? Чакай бе, това ли е полувраг? Не, още малко е натам. Но тук точно май не си минавала. Ами не, ами аз веднъж идвах до полувраг преди 7 години. Любимата рила. Да. Язовир Искър. И разбира се Витоша зад тези борчета. Страхотен лятно-есенен ден. Страхотно студио имаме, нали? Да. Добре. Офис като офис. Искам да те попитам за един култов въпрос, който няма епизод на бягащия подкаст, в който да съм забравил този въпрос. Когато говорим за състезанията и за дългите предизвикателства, кое според теб е по-важно? Физиката или психиката? Ами сега, няма да кажа нищо ново тук, разбира се и двете. Пак ще вмъкна една реплика на Божо, понеже ми каза той как го формулира, хареса ми той как го формулира това нещо. Той каза, може да имате нещо от порядъка на... може да имате най-здравата психика, най-добрата психологическа настройка за дадено нещо, но ако не е подплатено с физика и тренировки, няма да стане работата. Така че... казвам, нещо ново няма да кажа и пете, но човек, ако е нямал психиката да премине през мъченията и страданията на една ултра, колкото и здрав да е, няма да се справи. И обратното, най-ентусиазирания ще се сгъне някъде, ако няма... Има ли според тебе нещо отвъд тези двете? Нещо трета сила някаква, човешка? Човешка, ако говорим за човешка, тя ще спада пак към
психиката, нали, настройка, вярата в това, че ще успееш. Воля. Желанието. Да, волята. Да не се предадеш. Нали, ако ти се подуе коляното, по-добре спри, няма смисъл. Нищо не е на всяка цена, ще опиташ пак. Но говоря за чисто такива преломни моменти, в които ти си смазан и уморен, нали? И си кажеш, не, твърде тежко ми е, не мога. Ето тук вече се включват едни неща, които не всеки ги има. Тук стана малко ветровито, може би. Да, може би да. Ще сме на някои кадъра да направим и после ще говорим в гората най-добре. Слизаме от връх по овраг и от мен се заражда един въпрос. Ти живееш, така да се каже, един живот на контрасти. Пътуваш половината година си, даже по-голямата част от годината си в Лапландия и 4 или 5 месеца си в България, така ли е? Така е, да. Вече 8 години съм така. 8 години ти пътуваш и си на едното и на другото място. Какво виждаш от тези свои пътувания и какви изводи вадиш от този експириенс? Сега, не искам да се превръщам в един от тези досадници. Нали, знаете, често хората отиват в чужбина, кой за няколко дни, кой за няколко месеца, и вече се прибират и край, тук не може да се живее. Но определено мисля, че е много важно да си казваме истината и да си признаваме проблемите, защото един проблем може да бъде разрешен след като се признае. Затова това, което бих казал е, че разбира се сега, живота в Скандинавия е коренно различен от живота на Балканите. А хората са направени, те не са различни. Те са някакъв друг вид. Те са от друго тесто, разбираш ли? То мисли по различен начин. То не е просто... Но, това, което искам да кажа е, че често ми се случва, дори аз, когато, нали, тук в България направя някаква забележка и кажа, виж, това не е редно. Не е редно сега да... Какъв пример да дам сега? Да си тичаш някъде, да си пуснеш кучетата, немски овчарки някъде да се разходят малко. И неминуемо винаги ще се появи тот един човек, дето ще каже, тук е така, ако не ти изнася, бегай си от чужбина. Добре, така, какъв проблем решихме? Сега аз да не се обаждам, че има проблеми навсякъде ли? И че не е хубаво да живеем с тях. И забелязвам, че хората си живеят в някаква илюзия и все още ги държи тази комунистическа пропаганда от едно време. Мислиш ли, че има такива едни насъдени вярвания? Човек, ти, аз си ги спомням, защото са ме хванали някакви неща от порядъка на, че сме най-втората по интелигентност нация в света. За това, че сме гостоприемни. За това, че не знам си какво още е най-образованите. Сега, хубаво е да си правим комплименти, но това е опасно, защото много хора ще повярват на тези неща. И може би аз съм искал да вярвам и като малък съм вярвал. Въпреки, че, нали, те такъв аргумент, че сме втората по интелигентност нация в света, то трябва да се обоснове с нещо. А тогава това си било просто повтаряно, без да имаме някакви аргументи. И сега гостоприемни, в какъв смисъл, разбира? Не казвам, че сме негостоприемни и че всички са супер груби. Естествено, че има всякакви хора, и гостоприемни и не. Но за мен е нелепо ти да отведеш в ресторант или в кафене или в някаква институция и да се държат грубо с теб. Най-вече в институциите, като че ли там е... Как е възможно? А дори... Да, институция. Но отидеш в някакво кафене или в някакъв магазин и с някой сърдитко или сърдитка се държи грубо с теб. Ма това е не... Какво се случва? Аз направо не мога да повярвам. Затова примерно мога да дам такъв пример,
че примерно не ми се е случвало някъде в Финландия да отида в магазин, в супермаркет, в каквото и ще да е и някой да се държи грубо или така да гледа лошо и така невъзпитано. Тоест това е един от митовете, който ти разби, отивайки да живееш в една северна държава, че ние не сме явно най-гостоприемните на този свят. Или вторите по гостоприемност и по интелигентност. Ами не сме. Не сме определено. Трябва да се работи върху това да сме по като цяло, нали, по учтиви, по така възпитани, по-мили един към друг. И не знам, то това идва от възпитанието, нали? Защото, защо не ми се е случвало в Финландия някой да се отнесе грубо с мен? Защото те не знаят, че то е срамно, защото човек ако се държи така грубо, това означава, че този човек или не е възпитан добре, следователно неговите родители, това им е било нивото и те не са ги възпитали достатъчно добре, или този човек е толкова вече не се е развил достатъчно интелектуално, че да може да прояви тази социална, емоционална и социална интелигентност, че той да може да контролира емоциите си и да се държи достойно. Изглежда, човек не е стигнал до там, за да знае, че той като е груб и се държи просташки, това всъщност говори много зле за него и за неговите родители. И затова, колкото и да се дразнат хората, аз не мога да кажа на черното бяло и както казах в началото, аз не искам да сега да дойда и да казвам неща, които хората искат да чуят и да те се чувстват добре. И да им кажа, в България хората са най-готини, ама ние сме най-възпитаните, защото това са пълни глупости. И най-умни. Толкова сме умни, че направо, виж, цъфнали сме и сме вързали. И защо го казвам това? Не с целта да обидя собствената си нация, дори напротив. Просто искам да констатирам един неминуем проблем, върху който ние можем и трябва да започнем да работим. Но както ти каза, само ако го признаем. Трябва да го признаем. Защото да. Ние ако си вярваме така както сме, че сме най-гостоприемните и най-интелигентните, това означава, че ние няма да направим нищо по въпроса. Разбираш ли? Ние си оставаме в статуквото, няма да подобрим нищо. А ако си признаваме, ние май не сме гостоприемни. Идват даже чужденци и ние сме едва ли не се държим много зле и с тях, и с нашите клиенти, и с нашите гости. Май и във входа, и на улицата. Да. Между другото, тук искам да споделя от краткия ми опит, който живял съм, нали, в Испания и в Германия. Там всички с такава ведрост поздравяват, някакси обръщат ти внимание. Не знам дали в Лапландия е подобно, но определено мога да потвърда твоите думи за вежливостта на хората. Да, сега ще ти кажа каква е в чисто как го усещам като усещания. Когато вляза тук в България в ресторант, аз очаквам, което се случва много рядко, вляза в ресторант, аз очаквам този сервитьор да се държи неуважително. Когато отида в институция, аз очаквам една лелка дори в пощата да ми се скара. Не е задължително това да се случи. Аз съм попадал на страхотни служители и хора от обслужващия персонал. Не казвам, че всички са така. Но е много вероятно да са така. Повечето са така. И аз, където и да отида, аз имам едно такова, слагам една отбранителна позиция, една маска трябва да сложа, за да не остана наранен накрая. Докато когато съм в някоя по-развита държава, аз влизам някъде с удоволствие, защото знам, че там ще бъда посрещнат с усмивка и знам, че няма да се отнесат зле с мен. И това дава много голяма разлика в качеството на живот. Ти да знаеш, че когато отвориш вкъщи вратата и тръгнеш, качиш се в колата, отидеш на работа, ти знаеш, че по пътя няма петима човека да се отнесат супер неуважително с теб и да ти стровят нервите и да ти съсипят деня. Ти знаеш, че това няма да се случи. Разбираш, а тук съм, аз поне съм малко чувствителен и като ми се насъбере, викам си, аз ли нещо нямам късмет, обаче от тук качих се в колата и отидох до ели къде си и се върнах и се чувствам съсипан, разбираш ли, защото съм видял толкова просташтина. Хора, които се държат по толкова неуважителен начин, че не знам защо го правят. Те нямат повод, нямат причина да го направят и дори те самите нямат полза от това, не се облагодетелстват, но въпреки това го правят. И аз се натоварвам от такива неща. Така че
трябва да се признае, че има проблем в нашето поведение, в нашето възпитание, в нашето образование и да работим по тези въпроси. И искам да благодаря на всички, мога да ги нарека бойци, на всички силни хора, които са учтиви, които са възпитани, защото те са толкова интелигентни и силни, че са успели да се предпазят от огрубяване. Защото съм виждал известни хора, нали, те казват ми, като си блатото ще крякаш като жаба, и те слагат маската и почват да гледат сърдито, защото ги е страх, защото искат да вземат една защитна така реакция, и аз съм един от вас, никой не може да се да се базика с мене. Това е страх и слабост. И когато видиш, че в цялата тази джунгла на грубост, ти виждаш някой се усмихва и е учтив и ти направи път или те посрещне някъде и каже добър ден, свършите работа там. Виждане, ти си кажеш, той човек е силен, опазил се, интелигентен е. И аз искам да благодаря на всички хора, които се борят, не се предават и успяват да запазят положителната нагласа и да са добри към другите хора, защото ги има много такива хора, и да им пожелая да бъдат силни и да продължават все така. Това е много, много яко и в мен определено в момента се въртат мисли по темата. Наистина, явно за да бъдеш добър се изисква сила, а за да бъдеш лош и, как да кажа, дебелокош, то е полезно. То идва автоматично. Да, защото не знам как да се държа, не искам да ме прецакват, ще гледам лошо и ще върва и ще съм груб и ще се държа зле, нагло с хората, за да не ме помислят за някаква шматка, разбираш. Защото аз имам такива случаи, нали, отивам някъде, някаква институция, добър ден, удобно ли е, и някога усещам, че хората си казват, а той някакъв шматка, ще го държим да чака, или пък... И усещам пренебрежителното отношение. Те виждат, че не си дебелокош, да, че си... Да, а като влезне някакъв... А, може ли тука... И те гледат да свършат работа, нали? Разбираш ли? Да. И аз сега си викам, добре, да сложа ли аз една така маска и да съм груб, да съм сила. Обаче, викам, ще избера по-малко, по-трудния път. Защото някога, когато пък срещнеш от другата страна човек, който разчита твоето поведение, нали, разбира го и си казва, ох, най-накрая някой възпитан. Тук, не казвам, че съм възпитан, ама нали, държа се, опитвам се. И тогава вие общувате на едно съвсем различно ниво и си казваш, ей, намерихме се тук двама, които не си прецакахме деня сега. Така че чувството е много по-страхотно. Нали, от 10 пъти, 8 пъти ще се отнесат пренебрежително с теб, но ще срещнеш двама човека, които ще разбереш, че сте от едно тесто и знаете, че вие сте едни от тези, които се борите, и няма нужда всичко да става с наглост и простотия, а може по един чисто човешки начин да се общува, за да си помагаме ние като общество, а не да си пречим и да се дърпаме надолу, защото дори едни елементарни неща, едни разни засичания с коли, нагли такива изпреварвания, псовни, това за по-чувствителните хора може така да ни скапе деня, че те ще са по-неползотворни, след това те ще им е трудно да се концентрират, защото ще се връщат към това нещо през целия ден, което ги е ядосало. И... Аз тук е момента да кажа какво ми се случи днес. Имам зеленчуков магазин, който зареждам всеки ден през седмицата, делничен ден, ходя на борса. И там нещата, предполагам, че са малко по-различни от примерно борсата в Финландия със сигурност, но да кажем в Барселона, където съм живял. Днес имаше големи къвги и точно това, за което ти говориш. Псуваха се, кълняха се, но с едно дебелокожие, което сякаш те бяха готови за това нещо. Това беше някаква рутина за тях. Да, да. И всъщност обаче в дълбочина аз това, което си казах, аз съжалих тези хора. Да, да. Защото аз ги възприемам като жертви, които всъщност
те ще страдат от собственото си поведение. Да. Те няма да бъдат щастливи в продължение на деня. Защото този гняв ще продължи да работи в тях. Те ще го пренесат в семейството, на пътя, на други хора. Да, ще излее. Ще бъде излян някъде, където не трябва да бъде излян. И точно в този ред на мисли искам да кажа евалата, нали, наистина за тези хора като теб, които, защото лесно е да кажем, а той там отишъл си е в чужбината и сега тук ще ми говори как да е в България. Но аз от разговора ни с теб точно това осъзнавам, че ние имаме нужда от хора, които да излизат отвънка и да се връщат, за да споделят и да дават тази база, да дават това сравнение, за да можем да осъзнаеме и да признаеме проблемите си. Защото седейки само отвътре, ние не можем да ги осъзнаеме, че ги имаме дори. Да, ами това се казва така нареченото да, нали, човекто пътува и да си открадне добрите практики. Защото трябва да си признаем, че много неща не ги правим по най-добрия начин, но да речем, така сме така се е получило. Тук, да речем, на Балканите е така, общества различни, така е тръгнало, много исторически фактори е имало, че да се формира такава социална култура. Така че нямало, така се е случило. Обаче няма нищо лошо в това да си признаем, че може би това не го правим както трябва, но като не знаем как, пожелавам на повече хора да имат възможност да пътуват, нали, и да си откраднат добрите практики, и няма нищо лошо в това нещо, това не означава, че са станали едни, се правят на префърцунени. Просто винаги има място за подобрение, както и аз искам да се подобрявам всеки ден, и това е едно от най-важните качества на човека. Не да си стои в статуквото и да си мисли, че всичко е наред. Всички ние, особено аз, имам толкова много възможности да се подобрявам и нужда да се подобрявам. И хората трябва да си знаят, че не са дървета и окей, това съм аз, това тук е така, ами да знаят, че винаги може и по-добре, и с добро, и така. Добре. Сега искам да те питам за... Малко ще смена остро темата, остър завой ще направя, ще се върна пак на състезанията. Можеш ли да се сетиш за няколко големи урока, които си си извадил от състезанията, като същевременно можеш да споделиш неща, които така си научил, вдъхновил си се като полезни уроци, но също така и грешки, които си правил? Искам да кажа, че винаги, когато се опитвам да надхитря системата, съм съжалявал. В първите ми състезания, когато съм си спестявал част от задължителната екипировка, да речем, трябвало е да вземем водоустойчиво яке и два източника на светлина. И аз си казвам, то няма да вали. Няма да взема това тежко яке, а пък два челника за какво съм и този си е добре. И съм имал случаи, в които тръгвам с един челник, той угасва. Нали, закона на Мърфи. И си викам, как предсаках системата да си спестя 100 грама, все едно пък това ще ми промени много резултата ли. Да, няма да съм последен, ще съм предпоследен. И някак си взех да се научавам да наистина, че тези правила не са за да ми е гадно, едно водоустойчиво яки, един челник могат да спасят човешки живот. Това е, докато ги осъзнават тия работи, имам още няколко бели косъма по главата, защото съм изпадал в ситуация, когато съм бил без светлина или пък завали дъжд, пък аз нямам водоустойчиво яки. И това е страшно, това е опасно за живота. Такива уроци научих доста. Виждал ли си диви животни, опасни, да го кажа, много, в своите пътешествия? Страскали са ме светещи очи и сенки, които се появяват на животни. На моето коме мине в далечината, бях с Ванката Христанов, добре, че не бях сам тогава, видях мечка и много се изплашихме.
благодарение на това, че бях с Иван Христанов, имах сили, нали, заедно да продължим. Иначе може би щях да се върна. Защото мечката беше напред. Пред вас? Да, да, пред нас. И аз... На какво разстояние видяхте? Да, знам, може би 40 метра. Уау! И аз бях пред Иван и сега така си вървим като с теб, сега си говорим. И изведнъж чувам едно изръмжаване, което беше като от филмите, когато си на кино и, нали, знаеш, някакъв звяр като изръмжи и то усещаш вибрациите. И чувам нещо... Сериално викам. Ванка, чу ли го това нещо? И гледаме така напред и виждаме една кафява грамадна маса. Нещо се изправи и само чувам стъпките. Е така в шумът това, че много тежки стъпки. Усещаш, че нещо много тежко удря земята направо. И аз си помислих, че това нещо ни подгони. И викам, Ванка, бягай! И оттам нагоре, като тръгна газ. А тя тази мечка не ни е гонила, тя бяга от нас. А ние сме бягали от нея. Обаче, то страха. Всички правила, дето имах, нали, балата, нали, като видиш мечка, как да реагираш, какво да правиш, всичко това е... Забрави го. Въобще не ме интересува газ. Най-грешното нещо го направих. Така че това съм виждал. Иначе, не мисля, че има нещо, от което хората се страхуват. Много хора ги е страх от мечки, вълци и змии. Аз, освен тая мечка, която избяга панически от нас, друго нищо. Змии, колко часове и дни съм прекарал в планините, съм видял, може би, две змии. Не мисля, че това е... Нали трябва да се има предвид, но не трябва да плаши хората. Да. Имаш ли на ум някакъв голям следващ проект, който да издадеш тук и сега? Имам! Не знам дали го кажа, защото пък... Но, много искам да го вмъкна сега в следващите дни. Може би ще си... Така, ще го запазя за тайна. В тайна, защото... Бих го казал, ако знам, че ще го осъществя сега. Но сега живота ми... става много динамичен с много неща и не знам дали ще се умея. А защо? Искам да го запазя в тайна, защото ще е нещо малко по-различно и искам да изненада. А не, че някаква друга гледна точка, някой ще ми отпадне идеята или каквото и да било. Дори искам да кажа на хората, които също снимат, да продължават да снимат, дори само за техен спомен да си е. Мисля, че това е хубаво. Но да, този проект ще бъде, мога да кажа, че ще бъде с велосипед. Охо. И се надявам да го направя, да го осъществя в рамките на следващите две седмици и до месец да публикувам филма. Но наистина искам да изненада. Супер! Но иначе проекти има много, а аз цяло лято снимам и както вече казах, аз ги обработвам по-късно, защото сега е момента за снимане. Аз не мога в едно хубаво лято аз да седя 4 дни вкъщи и да обработвам филм. Губя време. По-добре съм някъде да правя нещо, да го снимам. Колко време горе-долу ти отнема за обработването на един филм, ако имаш някакво средно време? Ами тези по-сложните, да речем с Божо на море от Ком до Емине, и тези епизодите ми на Ком Емине, които включват различни камери и няколко дни снимане. Един епизод може да ми отнеме 5 дни. Ама къртовски труд, от сутрин до вечер. Понякога така се унасям, че като нищо 16 часа на ден ги прекарвам в обработване. Използваш ли платени програми за... Говоря чисто за музиката, за самата видеообработваща програма. Каква е? Видеообработващата, за щастие, сега преминах на DaVinci. При това ползвах Sony Vegas, но беше кракнат, беше нелегална и аз исках просто да видя дали ще мога да я ползвам. Обаче аз не обичам да ползвам нелегални неща. А беше, но скъпа ми беше, нещо от порядъка на 500-600 евро. И тогава излезна една безплатна версия на, може би преди това имало, на DaVinci. И си казах, окей, безплатна е,
Може пък да ги няма всички функции, които ми трябват, не знам, но поне ще е легална. Повярвай ми, когато се научиш на една обработваща програма, последното нещо, което искаш е да смениш тази програма. Защото това толкова те дърпа назад, докато разбереш как... И трябва да я преоткриваш наново. Почти наново всичко да измислиш. Обаче, не искам да се правя на света вода не напита, обаче аз не можех да живея с мисълта, че използвам нелицензирана открадната програма, за да обработвам нещо, което е свързано с сърцето и душата ми. И си казах, не мога да дам тези пари. Нали? То дали не беше 300 евро на година, не си спомням, но понеже тези видео продукции са ми много скъпи, всички тези камери, техника ми е скъпа, и аз гледам, не мога да си позволя да вкарвам още разходи. И си казах, не, ще сменя обработващата програма, само и само да знам, че е легална. Музика. Да, за музика. Когато има някакъв много силен пасив момент, нали, в YouTube Library има безплатна музика, която е само за YouTube. Може да се намерят и други безплатни музики, но те обикновено не са много силни и качествени. И се е случвало да плащам много пари за музика. Сериалът ми, петте епизода на Ком Емине, мисля, че във всеки епизод имам по 2-3 парчета, които съм си ги купил, лицензирани. И всяко парче е на средна цена от около 40 евро. Горе-долу по 100 евро на епизод ми беше музиката. Нали, пак може да измисля нещо за свалия на легал. Обаче не мога, разбираш, искам, ако нещо така го правя от душа, искам да ми е чиста съвестта и искам всичко да е направено като хората. Така че да, плащам за музика понякога, когато се налага. Често е от безплатната на YouTube. А в момента не плащам за обработваща програма, просто защото има ползвам безплатна версия. Здравейте. Здравейте, тук е момента да кажа аз какво направих. Може да е полезно, не знам, че дори и на теб. До съвсем скоро и аз ползвах кракната версия на Filmora. Скоро си платих годишен абонамент, мисля, че беше нещо от сорта на 100 долара или 100 евро и мога да кажа, че функциите са много повече и всичко става много лесно. Но имах проблем с музиката, защото наистина знам колко е важно все пак да има хубава музика. И открих един сайт, той ме откри рекламата, веднага те открива в днешно време. Да. Artlist се казва, 100, мисля, че е 9 долара на месец. Плаща се на годишна база. Много съм доволен, изключително съм доволен. Свързва се с твой YouTube акаунт, с Facebook акаунта ти и вътре има уникална музика. Знаеш ли, мисля съм за тези така наречени абонаменти. Не знам какво се случва с музиката, която си ползвал. Като го прекратиш, остава. Пишеш, че остава. Да, okay. Остава. За нещата, които вече си направил. Аха. Но работят на принцип, аз съм се чудил, нали, окей, добре, как ще докажа, че това съм го платил в YouTube, като го кача. Не знаят как да го. Всъщност те профила ти в примерно Artlist го вързват с профила ти. Там имаш право на един профил, примерно в YouTube или в Facebook, да. И по този начин се получава верификацията, така че измислили се го. Ако на някой е полезно, просто реших да го споделя сега. Да, аз съветвам много силно хората да ползват само лицензирани неща. Защото понякога ще положите много труд за някой филм или нещо и после някой ще си потърси правата за музиката. Първо, че не е справедливо. Сега, представя си някой да ми открадне филма и да си го ползва за нещо. Ами не ли този човек е правил тази музика? То му от него повече време, отколкото на мен да си направи филм и аз да я дръпна просто е така. Някак си, откакто и аз взех да правя някакви такива неща, които са свързани с изкуство, които са често подценявани. И често хората очакват да се правят безплатно. Аз видях колко много труд има във всички тези неща. Човек да рисува, фотография, заснемане, музика. И започнах да се отнасям с много голямо уважение към така наречената сфера в изкуството. Когато човек на изкуството е свършил някаква работа. И аз сега неминуемо виждам колко много часове труд
този човек е положил, защото много често чувам хората, ела да направиш няколко снимки тук сега. Хубаво, този човек е дал 5000 евро за тази камера и е се учил да снима 5 години. Как така да не дойде да направи няколко снимки? Нали после трябва да ги обработи в обработваща програма? С видеята е същото. Въобще такива неща. Може би това ме научи видеообработването, че нали, знам дори нещо, което аз не го правя, да речем някой художник, знам колко труд му коства и взех да уважавам повече хората на изкуството. Колко време според тебе е необходимо на един ютубър да почне да прави прилични филми? Ами аз знам хора, които са учили видеообработка и видеозаснемане, те са много по-добри от мен. Имат умения, знания, сядат и работят. Но пък, примерно, това им е работата. Да речем, работят към някаква телевизия или киностудио, Бояна, да речем. Но пък нямат YouTube. И в момента, в който започнат, още от първи епизод, качеството е супер про. В смисъл, моето не може да се сравнява по никакъв начин. То зависи от човека. Но, според мен най-важното е историята. Като имаш хубава история, която да докосне хората, тогава вече качеството на изображението, дори на звука, отиват в малко по-заден план. В смисъл, аз не съм получавал критика за некачествено изображение или друсаща се камера, как се казва. Shaking image. Да. А често се случва да съм, нали, overexposed, underexposed, да не съм на правилните настройки, да неправилно фокусиране, такива неща. Хората знаят, че аз нямам някакъв, едва ли не, екшен. Аз нямам време, като тичам или като правя коме мине, да мисля за настройки. Появява се нещо, вадя камерата и снимам. Така че... По-важното е... Мечката да имаш... не успя да я снимаш. Не. Да, наши питаха ме, не успя ли да я снимаш, толкова камера имаш. Аз да не ходя така с две камери да снимам, постоян. Тя камера някъде трябва да извадя, да я включа. Така че най-важното е историята. Да е красива, да дава нещо на хората. Другото се научава. Научава. И както аз мога да видя с моите видеа, те са много зле от към качество на звук и картина. Един професионалист ще се фане за главата, ще каже как може да публикуваш такова нещо. Обаче очевидно си има едно ниво, което е достатъчно. И аз ако наблегна на супер качествена продукция, всичко да е топ, то това много ще ме забави и ще ми... Аз не мога. Мислиш ли, че ще загубиш автентичността си, която всъщност е голяма част от нещата? Ами, например, разбира се, защото, например, ако тръгна да направя един филм, който да мога да кажа, че изглежда като филм, да е супер качествен, да не правя компромис с кадрите, всичко да е заснето много добре и да правя коме мине, ами що ще ми трябва поне 6 месеца да го мина коме мине. Нали си сеща, че аз не мога да си го позволя, аз ще полудея от... Хората ще кажат, айде бе, ти лятото тръгна вече, сняг заваля, няма ли да финишираш? В смисъл, както се казва, достатъчно е достатъчно. Аз се опитам постоянно да превеждам някакви неща. Enough is enough. Когато е достатъчно, е достатъчно. Няма смисъл да се напъвам да правя някаква пропродукция, защото аз не съм професионалист. Старая се, доколкото ми е възможно, човека да изпита удоволствие, да не му стане лошо, като гледа някаква камера, да се люляе постоянно, да може да чува какво говоря. Това е достатъчно за жанра. Жанр, който е по-скоро някакъв екшен. Най-несъвършеният направен продукт е по-съвършен от най-великия ненаправен. Да. Просто по-добре да има нещо, да съм запечатал една добра история, отколкото да не успея да я запечатам, защото съм перфекционист и не ми харесва как съм кадрирал тук в този кадър. Добре, а имам един въпрос относно наблюденията ти върху развитието на планинското бягане. В България, а и в света, защото ти си посетил и посещаваш и международни състезания. Има ли развитие? От 7-8 години си в играта. Какви са наблюденията ти там?
Определено в България развитието е един бум. Аз когато започнах имаше съвсем малко състезания, а сега човек може да избира купище състезания всяка седмица. Нивото е високо, мога да кажа на всички, аз мога да препоръчам. Не мога да кажа, че има лошо състезание с лоши организатори. Нивото винаги е високо, както и в България, така и в чужбина. Това е трейл бягането. Планинското бягане е най-бързо развиващия се спорт в последните 10 години. Почти от нулата до едва ли не вече масов спорт, дори за да се комерциализира в рамките на едно десетилетие. Това е много рядко срещано. Като един човек, който ври и кипи в този спорт, какви са твоите прогнози за него? Не знам, нямам прогнози. Виждам, че сега тези от Iron Man купиха правата за UTMB сериите, World Series, световните серии, което много вдигна нивото. Например, сега ще вкарам много финанси. Заснява се много добре, като гледаш вече UTMB. О, да, и там и системата за проследяване, избираш си някой, дронове, да. Следиш го къде е на графиките. Това е нещо невероятно. Това е страхотно развитие, страхотен скок напред. Дали това ще доведе до нещо добро или не? Понеже за мен е мечта, зароди се съвсем наскоро сега, проследявайки нашите състезатели, българи на UTMB, цялото нещо, и само усещайки емоцията, какво е да участваш там, кажи, какво е да участваш на UTMB? Яко ли е? Готино ли е? Да, аз се записах там нагоре-долу на третата си година, откакто започнах да тичам, което е твърде рано, защото UTMB са 170-180 км с 10 000 метра денивелация в Алпите, качваме се там на около 3000 метра височина. Много-много тежко състезание. Обаче, защо в сравнение с Персенг, как го виждаш? Защото си завършил и Персенг. Персенг ще го завърша на инат, както се казва, с много малко тренировки. Докато за UTMB трябват много сериозни тренировки. Много сериозни тренировки, наистина. Целенасочено да се готви човек за това. Много по-трудно е. Защото много желаещи има, нали, за UTMB, защото това си е неофициалното световно първенство. Ти знаеш, че си сред... На старта сме 2500 човека и знаеш, че те са сред най-добрите. И трябва да участваш с лотария. И обикновено, като не те изберат първата година, обикновено не те избират, втората година кандидатстваш, попадаш във втора урна. Тогава беше така, имаш двойно по-голям шанс. И ако не те изберат и тогава, на третата година вече се записваш едва ли не. И аз си викам, те няма да ми изберат в никакъв случай първата година. Участвам в лотарията, те пък ме избраха и аз въобще не бях готов. Затова не го завърших. Но усещането да бъда там на старта с 2700 човека, музиката, говорителите в центъра на Шамони, гледаш тия планини наоколо, и аз като тръгна там музика и да ни надъхват... Публиката? Публиката, човек! Публиката, хората, един празник за цялото общество, за целия град. Аз съм забелязал тук на нашите състезания, където са... Значително, нали, много по-малки, да. Буквално един фотограф може да ме накара да бягам с една минута по-бързо на километър. Да. Двама човека, които ми кажат, хайде, браво, успех, да. Същото нещо, нали, пред тях. Да представям си там, тази публика сигурно те кара да си... Аз настръхнах и се насълзих от емоцията, как това няколко... През всяко селце, което минаваме, денонощно, има един коридор от хора, които са дошли да ни видят, да ни окуражат. Представяш ли си? Денонощно и дори на входа и на изхода и минаваш през един коридор от хора и първият човек прочита името. И тук и то пише Мартин. И той се провиква Мартин! И оттам целият този коридор от няколко сотен човека почват. Мартен! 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 Човек, ако ще да си умрял, ще те върнат към живота. Да, да, представям си го. И такава култура имат. Местните са установили, че това е много хубаво за тях. Дава добър пример за техните деца и един празник за всички. И разликата е голяма, но и в България взеха да се случват нещата. И, защото в началото беше нещо ново. И, знаеш го, това меме в интернет. Една така леко пълна женица. Гледа двама как тичат на плажа, много стройни такива наркомани. Горе-долу такова беше. Да, началото минаваме през някакви села, дето те никога не са виждали човек да тича, освен ако не си гони кравите. И гледаш някакви хора как тичат
за тях това беше нещо страшно, те не знаеха как да реагират. Дори имало много негативни моменти, хора местни си казват, какви си тия ще ми тичат тук, и ни махат маркировката, мен са му увиквали от един джип, тук си ти, тук ще ти. Но просто трябва време човек да приеме нещо ново и да... И се случва и в България, вече много ни окуражават местните, много ни се радват, просто даже идват да ни гледат. И това мисля, че действа много добре на такива общества, особено райони в България, където... Ето сега в Златоград, да, за пример, стана... Да. Беше доста така въвлечено тамошния... Да. Тамошните хора. Да, доста гостоприемни, да нямаше не усетих никакъв негативен момент от това, че ние бягаме там през техните ниви и поля. И виждам, че се радват хората и виждам, че е нещо хубаво. Зимата, какво правиш, когато всъщност зимата няма състезания за теб, нали? Не, обикновено откривам сезона с едно бягане през февруари на Северната полярна окръжност, зимно бягане, 66 км. Това е единственото състезание, на което наистина се състезавам. Как се казва? Руваниеми 66 км. Ти май го беше печелил? Не, второ място. Имам две втори и едно шесто място. Wow. Обикновено то няма много хора, около 25 човека. Сме от цял свят. Обаче, като съм там и познавам много добре пътеката, знам къде върви маршрута, знам всичко. И като представлявам България, виж, там ме изписват държавите България. И такъв... Просто това е съвсем различно нещо. И там буквално се изпържвам. Това е единственото състезание, на което аз бягам 66 км без да спирам. Защото по нашите утри си признавам, че аз не бягам през цялото време. Дори на най-тежките може да се каже, че 60% ги избягвам, 40% ги ходя. Но там се изпържвам, докато за последно, до такава степен, че ме държи цяла година едно такова, че съм се натоварил чисто емоционално и нервната система съм се натоварил. Едно зверско бягане, докато не ми умекнат краката и не ми посинеят устните. И имам две втори места там, между другото. Това е невероятно. Да, за... Прославил си България. Ами, чувствах се много горд, когато видя там после, че пише България на второ място. И имам стимул да се състезавам и да се боря. Разбира се, ти ще направиш там по-добро време от мен със сигурност, но аз съм щастлив, че примерно за тези 66 км ги правя за около 7 часа, като бягаш само в сняг, потъваш, разбираш ли. Ами това е доста добро, да, време, не съм сигурен, че ще мога да го направя. А как няма да можеш да го направиш, ще го направиш. Няма много денивелация, но... Знаеш ли, аз искам да вмъкна тук нещо от мене, че моите наблюдения относно физиката и психиката и волята, всъщност забелявал съм, че аз не съм, нали, защото ти няколко пъти споменаваш, че съм много добър, всъщност аз не съм нито толкова добър физически бегач, нито с много опит, в никакъв случай нямам опит много в бягането, но желанието ми е огромно. Тоест, волята, това да искам да се случат нещата, то е огромно. И мисля, че това е ключово, не знам. Да, ключово е, защото аз сега чета тази книга Колко силно го искаш и там го описва този момент. Как може един по-слаб човек да надбие по-силен? Ние всички имаме определен потенциал да се справим с определено физическо усилие, в случая бягане. Сега някой с по-голям потенциал ти можеш да го победиш. Защото, например, ти можеш да изкараш повече от твоя потенциал, а той може да има повече потенциал, но не може да го изкара. Но да го остави спящ. Да, не може да достигне до него. Така че много примери има такива в спорта, когато фаворита бъде побеждаван от някой, просто защото ти виждаш, че този някой... Коя е тази книга? Има желание. Колко повече го искаш ли, как каза? Колко силно го искаш? Тя е за така спортна психология. Има ли на английски ли я четеш? На български, на български я има. Колко силно го искаш. Не казвам, че ще ти промени живота, но ги описват тези неща. И както с тебе често си говорим, важното е да ги разбереш нещата, как всъщност работят. Така че там това е описано. И
може би ти това го притежаваш като качество. Ти го искаш страшно силно и изваждаш повече от това, което имаш. Изваждаш, да речем, 90% от твоите възможности. А някой, който е два пъти по-силен от теб, но не може, изважда 50% от своите възможности, ти можеш да победиш по-силен човек. Много добре обяснено това, между другото. Това е нещо подобно като батерията. Да. Добре, има ли место, откъдето, освен тази книга, за която спомена, откъдето ти, твое любимо място, кладенец, откъдето ти черпиш вдъхновение? От което се надъхваш, от което се зареждаш? Ами, аз се надъхвам от нещата, за които говорех. Мисля, че относно мотивацията и избора на мотивация съм достигнал до ниво, в което нямам нужда от външна мотивация. Разбира се, харесват ми книги и филми с ултрабегачи и такива екстремни неща и ми действат, нали така, малко мотивиращо, но истинската мотивация идва от промяната на живота. Това, за което говорихме в началото. Начина, по който се чувствам и начина, по който живея сега. Това ми е достатъчно. Дори да не прочета нито една книга и нито един филм и да няма други атлети вече и този спор да не съществува, аз ще си продължа да го практикувам. И нямам нужда от никакви стимули. Какво ще кажеш на хората, които сега стартират в бягането и в снимането на своите бягания и приключения? Ами за бягането, да бягат за себе си, а не за своето его. Това е нещо, с което и аз трябваше да се боря. Например, когато имам няколко DNF-а, няколко състезания, в които не завърших, и момента, в който трябва да спреш, вземеш едно такова разумно решение. Понякога хората се притесняват да спрат, срам ги е, да речем, да не се изложат. Не знам, просто важното е да го правят за себе си и да не се интересуват от това кой какво ще си каже и да приспят егото си. Да не бягат за егото си, защото наистина няма нищо за доказване. Лично за мен идеята е не да се докажа в някаква дълга дистанция. Фундаменталната идея е да имам такъв начин на живот, в който се движа и се храня здравословно. Което е процес, който еволюира постоянно, защото винаги научавам нови неща. Винаги искам да спортувам по по-правилния начин, да се храня по-здравословно. Това ме отведе до новите ми дейности, градинарски, и живота ми на село, именно това. Много хора си помислиха, че едва ли не сменям жанра и сега ще снимам само селски видеа. Но това всъщност е един нормален еволюционен процес. Защото наистина искам да се храня по много, много здравословен начин. И стигнах до този момент, в който мисля, че върха на това е да си произвеждам сам храната по напълно екологичен начин, да отгледам храната си с любов и тази храна да ми се отплати след това. И за това взехме решение с Надя да се установим на едно местенце в провинцията. И първото нещо, което я направихме, е да си направим лехи и градина. Там ми направи впечатление, че ти донесе нова пръст. Тоест, направи нещо като куфраж и сипа пръста отгоре и в тази пръст гледаше. Така ли беше? Да, защото почвата е малко глинеста и си поръчах сертифициран биокомпост. Също тор. И дори там някаква калифорнийска тор, за да направя почвата много силна в лехите.
И тъй като се включихме малко по-късно, си дойдохме от Финландия и нямахме време да засадим нещата от семена, намерих много качествен разсад и засадихме първите си неща. Общата квадратура на градината ни е 14 квадрата. Това не е много. И идеята ни беше да това лято да се научим, да видим как можем ли да отгледаме някакви зеленчуци. Резултатът... Стигнаха ли ви така да си похапвате? Резултатът надхвърли най-смелите ни очаквания. Тази градина плодя, тия плодове, зеленчуци, направо взяха да растат така, да експлодират. Не можехме да смогваме да изяждаме всичко, взехме, набързо се научихме как се прави лютеница. И удоволствието да засадиш нещо, то да израсне и да ти трябва ти домат. И ти отиваш и така, откъсваш си домат и лапваш го и просто вкуса на нещо, което ти си отгледал, нещо напълно естествено и органично, това е най-вкусният домат, който аз съм опитвал през живота ми. Елемента благодарност, докато се храниш някакси по-лесно, да. По-достъпен е в този случай. Съвсем друго отношение към храната. Не храна в магазин, която не е отгледана с любов, за която са ползвани пестициди и какви ли не неща. Домати, които са откъснати преждевременно, когато са били зелени и след това със специална газ са направени червени, нали, за да достигнат цели и здрави до витрината в магазина. Те не са имали възможност тези домати да поемат всичките вещества и да си кореспондират със слънцето и да станат един завършен продукт. И аз за първи път, ние цяло лято не сме си купували зеленчуци. Изхранвахме се от градината. Купували сме си само хляб, някои варива, но предимно се изхранвахме само от градината и беше страхотно, защото ние паркирахме кемпера в това място, имаме само градината, кемпера и един кладенец. И сега време е за обяд. Добре, какво ще е сега? Патладжани, домати и чушки, добре, накъсваме ги и в тигана. Ядем най-прясната жива храна, или пък на огъня. И това ядохме цяло лято. Не знам, аз се чувствам по-пречистен от всякога. Това беше най-страхотното преживяване за мен това лято. Цяло лято да си отглеждаме храната и сега да имаме 40 буркана с лютеница. От 14 квадратни метра градина, без да сме пръскали с абсолютно нищо. Просто поливах като луд всеки ден и сутрин и вечер, защото с един кладене, то е една дупка с вода и аз с една кофа вадя тази вода. Така, това ми бяха и тренировките за този сезон, между другото, поливането. Звучи много яко. За съжаление, малко хора могат да избягат от парадигмата на града и на това, че трябва да се изкарват пари, да зарежат всичко и да... Мен лично ми се е искало много пъти това нещо да го направя, но... Знам. Това е лукс. Това наистина е лукс. В днешно време това е лукс. За съжаление, нещо толкова елементарно и фундаментално. Да си засадиш градина, да си произведеш храната, в днешно време е лукс. Това е много странно. Абсолютно. Но аз съм, точно ти каза за благодарността. Аз съм благодарен, че тази градина ни изхрани. Не заради финансовия аспект, сега, че не сме давали пари за храна това лято, а заради това, че цяло лято аз и Надя се хранихме с най-прясната и истинска храна, откакто сме живи. Това е един подарък. Подарък от природата. И това можах да си го позволя, само защото работя като луд всяка зима. И спестявам пари и тук няколко месеца мога да не работя, но това е много трудно приложимо за мнозинството от хората. Аз пожелавам на хората, които могат да го приложат в живота си, да го направят. Защото храната, отгледана с любов, тази храна си кореспондира с нас. И аз вярвам, че тази храна разбира тези... Те са живи организми, тези растения. И те комуникират с нас на едно различно ниво, което ние не можем да разберем. И вярвам, че тези зеленчуци разбират нашите нужди и ни ги доставят с микроелементите по време на тяхното израстване.
под нашата любов, нашето поливане и комуникацията с тях. Приятели, може да изгледате, те са 5 епизода, нали? За сега са 5, но има още много, много да идват от живота ни на село. Сериалът се казва Самодивци. Значи, освен рекорда на Божо, освен коменето на Марто и всичките куп други невероятни видеа, може да видите и това, което всъщност е едно добро, много добро напомняне, че е възможно и такова нещо в ферата, в която живееме. Възможно е да знаем откъде идват плодовете и зеленчуците и да си ги произвеждаме сами. Да. Марто, получи се един много приятен разговор и наистина искам да ти благодаря за цялото това, за твоята работа, за нещата, които си създал, защото направиха разлика в живота ми, в нещата, които правя. Много от видеята, разговорите и приключенията са инспирирани от твоята работа. Така че... Аз ти благодаря за поканата. Надявам се да сме били интересни на хората и да сме били полезни с нещо. И продължаваме напред. Продължаваме и със сигурност и теб, и мен ще могат да видят в много видеа в бъдеще. Надявам се да имаме някой съвместен проект по-натам. Да, разбира се. Да видим какво ще покаже живота. Успех на всички! До скоро!